Здравейте, тук Ангел Геймър. Днес ще снимам моята кандидатура за Бригвилич. Да, най-обикновено малко съм го направил. Тук е енчантинга, енчантите. Не съм го направил до 30, защото бърках нещо. Да. Тук има фирма за уид, портал. What the fuck? В какво влязох, аз не знам. Режда бас. Заради. Басен. Хубаво ми се засни каратора. Така. What the fuck, хора? Имаме късмет. Да, как бях тук портала. Уид фермата, фермата склад, градината. Ама съм го направил тук ползените работи. Да спомням. Храна, оръдие, толсове. Аз тук не знаех какво да сложа. Сложил. Къщата да покажа. Тук. Не е баш много хубава къща да скажем. И за това ще бъде кандидатурата от мен. Дано на Лупе му хареса, да се с него, да ми пише в Skype, ако съм прият. И да, до скоро.